Здравейте хора, днес ще играм на Fall Guys и ако ви е харесал, дайте по един subscribe и лайк и напишете долу в коментарите какво искате следващия път да играя. Сега нека да започнем. И започваме. Така, сега пуснем игра. Къде ги пускаш тези неща, бе? Едно. Какво? Едно. Ну-ка. Единствено друг ли играме? Не. Би трябвало, не знам. Не знам, пуснах там нещо. Не, няма да бъде. Само двамата. И тук отстрани пише как трябва да минеш мапа, защото аз така и аз не знаех какво трябваше да правиш и аз един път се изхвърлих от мапа в миналото видео. Тук трябва да се състезаваме до края. Края е там, където пише Fall Guys, а началото е тук горе. Края е там долу, където е на снимката. И трябва да стигнем до края. Не разбрах на това, време добре. Ако искаш ме гледай на къде хода да... Не знам, просто скачам. Ей, давайте не прикинем. Аз съм не го знам. Тази сега съм много направи близо. Контрола, какво правиш, бе? Аз съм най-напред. А, не, има един по-напред от мен. Ти квалифайт на ли са? Не, спустите на кола. Добре. Давай! А, така, браво. А, Марио! Успя ли? Да! Моля, ти беше на буквално... Вече си помислих, че да успях. Брат, аз бях на коса. Да, и другия човек да се квалифицира. Мисля, че. Ганта е, че не ми измисля на човечетата мама. Тук трябва да навигейтнеш до края. До най-края. Който по началото дай. Какво каза? To die. To dive май да се хвърлиш, мисля, че. Dive да се хвърлиш, мисля, че. И трябва до там трябва да стигнем. И трябва бързо, защото и другите са силни, като гледам. Не, за малко ще да падна. Let's go! Добре да паднах. Не, аз се обърнах. Мале. Да, аз перфектно влезнах. Не, за какво се хвърлям? Трябва да загубя. Да, бе, шега. Давай! Не! Бързо, не трябва. Така. Let's go! Успях! Къде си? Бързо! Бързо, Алекс! Има последно място!
Е тук по средата натисни. Е тук вътре, да. Падаш долу и отиваш напред. Бързо отиваш последно място. Няма брат. Не. Майка. Бах ти загуби на тега. Той и аз така бях в миналия епизод. Аз само умирах, защото не знаех какво трябва да правя. Дори не можах и една победа да направя, дано в този епизод да направя първо място. Ако искаш ме гледай. Чу ли, Алекс? Хайде, бе, кога ще започнем? Започнахме. Не. То мап, знам какво трябва да се прави. Мога да го изписва име. Защото ти вече си умрял и сега спектейтваш, ако искаш ме гледай. Да, аз не знам кой си ти. Аз съм такова, не ми ли знаеш името, бе? Не знам, че бъде ти си първи. Да. Съм и то, където имам скина ми е оранжев и някакви като очи седа. Ама ние трябва да направим колкото можем обиколки от това до там. Не знам. Трябва да направим няколко пъти. Добре, не знам. Това отгоре те убива да ме. Мале, това ми стара. Така. Дона да се квалифайтна. Не, това е гадно, Как вече има един квалифайтнат? Не, стига. Не. Аня, тия звезди ли трябва да събирам? Не ми казвай, че трябва да събирам звездите. Това е бяло. Не трябва да събирам. Да. Маля, аз трябва да събирам. Аз не знах какво трябваше да правя, бе. Трябва да събирам тези звездички. Не, пропусна ги. Аз отивам в това. Пуснал съм ново такова. Чакай. Трябва да натиснеш Escape и след това Space и излизаш. Добре. И след това имаш едно, там може да скипнеш и натискаш Enter и след това отново Space и идваш в лобито.
Алекс, Кажи. готов ли си? Чакай. Да, е така. Да. Уф, аз то мап не съм го играл. Аз не знам за това. Тук на две места за победи. И сме на 2 отбора. Не знам, аз ще следвам. Трябва... Аз съм тук. Сега съм напред. Да, това цялата година върху мене, майка ти. Аз съм един от най-напред. Те беше Аз съм при един друг настрани вървър. Трябва да се квалифайт на първите 20. Не. майка ти. Как ще си? Да, то мен обърна в началото. Майка ти. Мале, let's go! Ще успея да се квалифицирам. Така, Алекс, натам. Сега скачаш на това. И сега даваш само напред. Давай! Трябва да ги изпревариш бързо. Не! Добра! Бах ти за хубавата игра! За тези мапове. То мап. Ти спектейтваш ли? Да. Мога да ти кажа, на този мап, тук трябва да се навигейтваш, вървиш напред и трябва... това тук от кактусите, където пада един токсик вода, нещо такова, или газ някакъв. Това не трябва да го докосваш, защото иначе веднага умираш и започваш от там, където си спал пойт или нещо там. Колбутон се качи. Къде ме изпрати? Колбутон се качи, бе. С спейс? Спейс качваш. Не! Мале отлепте. Къде ме издигна? Проблема е, че когато влезна в това, не убива веднага. Просто му остава да се можете жив на това. Това принципът бил, да, какът да докоснеш и трябва да умреш веднага. Давай! Не! Не!
Виж, такъв му прилича героя. Какво? Не знам, аз като играх и там получавам някакви неща, май има Battle Pass и от Battle Pass получих там тези неща. Не знам нали е Battle Pass, което стове или някакво такова. На този мап също такова до края и трябва внимай, че и те лилавите дъски, когато стъпне на някой, те се местят и аз така един беше вдигнал по някакъв начин прецака това и аз майнус. И аз беше прецакал якото в миналото видео. Тези сини дъски се местят. И те се чупат. Да, те всичките негри ме избутаха. Тук бяха го направили. Не, това не е тази дъска. Да, тук беше. Това да не си ти пред мене, бе. Ой! Хайде! Че ли успя да се квалифайтиш? Да. Добре, това мапа ще намеря. Остава точно две места. Мале. Хайде. Какъв ще бъде втория мап. Ти вече знаеш, аз като го играх преди малко, знаеш какво трябва да прави. Да. Като цяло същото е. Би трябвало. Аз най-цяло съм почти Да, буквално съм до тебе. Аз буквално водя цялата редица. Аз съм за тебе. Да, брат, те мои ме изблъскаха, майка ти. Не. Аре да не ме изблъскаха. Ако не ме блъска, че не цялата редица. Мале, аз съм на трето. На трето напред. Да? Не! Кило, как? Да, аз само ще се самоубивам, е така. Не успех да се квалификирам. Мале, ще получа едни тикет, ако се... Хайде, квалификация! Браво. Ти квалификация ли си?
Да. Май на четвърто или на трето, не знам. Аз на седми. Не съм края. А ти си чак тук долу въгъла ли? Не, горе. Дам да, че не ни изписва имената. Но и на мен не го изписва, да. На тебе също ти го Да. А, тук чай! Това тук беше гадно миналия рунд, не знаех, миналия епизод не знаех какво трябваше да правя. И тук, значи, има една платформа, където се върти и те лазери не трябва да ги удръш. И трябва да стоим на тази платформа и те лазери не трябва да ги удръш, защото и не трябва да паднеш от мапа, иначе губиш. Значи направо да се фърля. Трябва да стоиш на това, не трябва да падаш и не трябва да удръш тези лазери, защото те не те убиват, но само че могат да те изхвърлят. Затова е така, стоиш на това и изчакай да се върна. Аз мисля, че трябва да сме само на това, където са лазерите. Не, трябва на платформата да стоим. Но ти не ми каза. Не, казах ти, че трябва да стоим на платформата. Ти умре ли? Да. И не трябва да падаме и че лазерите не трябва да ги удръш, защото те да блъскват. Аз не искам да видя дали имам някаква така, дали може да променя Скина цвета ли? на стената. Цвета. Хубаво. Аз съм завършил на четвърто по миналия рунд, защото тук отстрани ми е написал, че съм направил, например, на първо, второ или трето. Big hands. Raise the finish line. Това мисля, че ще е лесно. Ако не се бутат. Да. Тоест, това мисля, че не съм го играл. Ако да се лъжа. Не, май съм го играл. И сега почва най-дълго. Всички почва да се буди. Аз бъда цялата редичка. Аз съм по И по една други път. Аз съм по една... аз да виждам, аз съм... два човека за тебе. Не, някакъв човек ме избута и не можах да се хвърля. Защо не се захваща? Той човека не ми се захваща. Аз вече съм бая назад. Не, мисля, че мога да се квалифайтна, но съм бая назад. Добре, пича ми не иска да се захвани. Стои си на едно място и си гледа в краката. Аз дори ще успея ли? Той виж, че огромни троли. Да, ей, за това говоря. Буквално не ми се захвани. Не ми се захвана. Майка ти да е ба. Буквално героя троли. Не, ще успея. Добре. Ти ще се квалифицираш? Да, аз искам да го безпочва. Да, Алекс, наблизко си. Хващаш се на това, изчакай го, прескачаш на това. Сега давай на това, сега тук. Не. Аз ще ти казвам какво да правиш. Давай. Прескочи. Учези на другата. Давай на тая. Давай на другата. И тук вече ти е лесно, да. Той тая котка, брат, се пробва да ме хване. Тя се ме хвана преди малко, ме държеше. Не искаше да ме пусне. Той на тебе май се проши вече да ми прави. Да, първо зад мене.
Мале, той има май хора още в началото. Той човек май, да, той човек е най-назад май. Там сега за него е. Ами... 21 човек. Айде. Ти къде си? На моя ред ли си или си на най-долния ред? Е това човек. Алекс. Сега да видим. Дано... О, това е мапа преди малко, където тръгваме да се квалифицираме. Да. Сега този път не докосваш лазерите, защото блъсква ти стоиш на тази платформа, която ти е под краката, не на оная другата, малката. Къде са лазерите? След това има бая. Не! Добре. Така. Тук е лесно, не? Много малко да шакам. Така. Давай! Не! Така. Ще шакам другата страна. Така. За първи път успявам да стигна до тук. Остава тук, бе. Какво трябва да правим тук? Тук май чакаме, да, тук чакаме за платформата. Ти къде си? Ама бързо, защото платформата тръгва, после няма да можеш да се качиш. Ама аз умрях. Те чуят. Не, защо не ми скача? Те някой ме хващат за прегръдка. Трябва да ме изкара. Да. Пичат троли. Ето тук, да, тук. Ай. Айде. Май ще успеем. Не, тримата. Той ние сме единствените трима, бе. Не го видях! Не го видях, че ги махна, стига, брат! За какво се обърнах? Айде, брат! Да, само се прецаках, защото не видях, че... Да, няма бъж. Дай реди. Чай. Чуйте. Чай, аз ще сме на скрина. Аз им съм това. Да, верно, той има като Battle Pass, който е на 5 левел. Аз ще го запазя на такъв черен. Давай реди. На 8 левел има много леки неща. Точно не да спите. Опа. Изчакай. Влизам.
излезнаха. Защото не ми даваше да излезне и там имаше екзит и аз не стиснах екзит и то ме изкара от играта. Не виждаш ли, че пише exit the game? Виждам. Пише там exit the game, не exit the там по настройки. Значи, защото е настройки. Изпрати ми покана. Къде? Ами тук долу във ъгълчето имаш едно до play, имаш едни човечета и плюс и оттам може да ме добавиш. Може да ме изпречи покана да играем. Да. Тормоз. Картона. Navigate the ops. Navigate the ops. The obstacles and reclaim the finish line. And да. Тук съм май. Трябва да стигнем до края. Аз съм на черна. За какво ме уби? Я бе, не. Това е хубаво. Това не е пътудо е. Мисля, че това е трамполин. Така. Добре. Да, си. Добре, че се захванах, че иначе ще да бъде изхвърлен за хубаво. С контрол се пускаш по-бързо. Друго. Днес контрол не е. За това не ме изгледа. Добре. Не, но ти какво трябва да се прави? Аз трябва да се прави. Май! Да, добре. Айде, let's go! Трябва да се квалифицирам. Ти успя ли да се квалифицираш? Ти какъв цел беше? То. Да. Едно гадост. Имаш да слезнеш това. Сега е тук. Така. Добре. На това. И дай ти го финиш лайна пред тебе. Аз да се допусна. Ай. Сега да финиширате другите. Ти подаш лайк или дизлайк? Не знам, нищо не е дал. Оставам просто е така. Това трябва да нещо толкова като така, толкова и се плъзга надолу. Това човек е бая назад. Не знам, един е бая назад. Един където има оранжев костюм.
Да, видял. Айде. Ничко, аз съм с син костюм с червени цветя, ти си черния. Да, аз съм цел черен. Абе, дай някакъв по-добър. Колко време ги е търсите малко време? Не. Дано да даде някакъв детен брал. И не разбрах какво да. Уа, има някакъв с стич. Да, той е до мене буквално, зад мене. Тук трябва да внимаваш и ако паднеш, губиш, на това гледай да не умреш. И това долното или горното започва да става по-бързо и трябва да внимаваш да не те, защото ти като се удариш в тях, те изстрелват настрани, може да паднеш, да те изкарат. Не, давай мене го хваща. Не! Добре, спя. Знаеш, ще го следвам това. А това горното мликата му удари? Да. Мале, добре, си да направя. За да не ме. Знам, чукай, че това е бая бързо. Трябва да го внимаваш, защото ако те удари и става гадно. Горното малко пред малко да става. О, фак, долното. Айде! Долното чайче ставаше бая бързо. Буквално виждам как ли лавото ме удариш. Сега ли? Да, ти буквално се пантовете. Кайли, това е сигурно. Тук, не, това го играхме преди малко, нали помниш сега какво трябва да правим? Откъде трябва да минеш? Ей там, по средата трябва да се пуснеш надолу, помниш ли? Ма тогава може да се... Това се тихо. Това е ужасно ми идея. Защо това? Сега трябва да също следвам. Дано да успеем да се квалифицираме, това ще бъде най-хубавото. Тук не трябва ли само един да се квалифицира? Не, мисля, че са 8 и след това един. Да, 8 са. Добре, може да фанаме ръчето. Не. Да? Не, айде, кой прецака? Айде. Не, папа, трудно. Така? Аз май ще завърша трети. Не! Защо не мога да се кача, бе? Не, много съм крив. Айде, не! Айде, се една лайка. Аз това не мога да ми да пиля. Аз това не мога да го кача, не ми да. Това? Няма да си била лайка. Това беше, на мен не ми да го изкача. Да, на мен не ми даваше да го изкача. Давай лайка. Мен ме удръше в другото и ставаше гадно. Не! Не, стигала и не ми даде. Не ми даде и влезна. Трябва да стигна някаква друга игра, нали? И аз чакам малко. Айде, бе.
Чай малко, Алекс, чакай малко. Хора, ако ви е харесало, дайте по един subscribe и лайк и напишете долу в коментарите какво искате следващия път какво да играя. Сега това е за сега. Чао, чао.